какво става, хора? Аз съм Геймър и днес съм тук с едно ново видео, в което ще гледаме TikTok. Това е моя профил. Ако искате да видите, това ми е същия профил и на телефона, и на компютъра. Вижте го. Надявам се да сте го видяли. И да абонирате се за канала ми. В TikTok се абонирате, ще има видео. Но не знам кога ще има видео. И така, нека да започваме. Така, какво ще открием днес в TikTok? Айде, Мако! Идвам в Кърлежи да те прави Андибул Морков, Мако. И ти докарам автомата и помпата. Калашника в Украина, като отидеш. Вау! Андибул Морков ще стане, ама бързо, ще стане Андибул Морков. Какво е това нещо? Какво правиш с колата? How's your live? Just steering wheel. Какво прави той с колата? Подарява на жена му кола. Срезана обувка. Пранк. Добре. Where the fuck is my mattress? Kristen! Какво се случва тук? Хора, пишете ми долу в коментарите дали искате това да го пробваме. Да го снимаме на TikTok и да го пробваме, да видим дали е вярно, защото има 1,7 милиона гледания, харесвания. Така, малко чипс да хапнем. Пишете в коментарите дали искате да го пробваме. Какво става тук? Неймар. Paralisis Bentley Crash. Wala Bentley. Bravo. Fuck! Как става това? Буквално той тук пусна та трава върху това и не се струши, пък не го пуснаха и на гуми се струши. Сега си бра лайката. То стана, бе. Чакайте малко. Нищо. Фалшив пистолет, фалшив пистолет. Не е истински.
Ай, фанал тоя, бе. Леля майко. A mí me gusta la gasolina, dame más gasolina. Това може просто тази да го залепи с стиксо. Или да купи нова кофа. Хората толкова ли са тъпи? Пишете долу в коментарите кой е гледал това филм. Това е Спайдърмен. Не е Спайдърмен. Не знам какво е това. Какъв е този филм, не знам, но надявам се да е Спайдърмен. Не знам. Просто изгледайте. Пишете в коментарите кой го е гледал. iPhone. Какво е това нещо? Оле! Това беше съгадно и ужасно. С геймърския стол. Спайдърмен с геймърския стол. Thanks, guys. Thanks, guys! И една бабка. Thanks, guys! Това беше фейк. Това беше фейк. Така, хора, казвам каквото се падне. Не ги правя аз, каквото се падне. Kardeşim orası VIP'ler için. Тут целият бус направо са клати, бе! Супер! Оставете палец тук. Тук, харесайте го. Хванете го малко. Какви са те глупави хора? За Бога! I just wish that I could give you that look that's perfectly unsaid. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He always been faking me out.
Chocolate syrup! Chocolate syrup, да го наливаш цялото всичкото. Няма що. Сирап! Sprinkler! Спринклер! Пръчици! Perfect! Перфект! Perfect! Ice cream! Не е ваше перфект. Не гледам аз такива неща. This is the time to party. This is the time to party. This is the time for all of you to move your body. This is the time to party. This is the time to jam. This is the time for everyone to be. Колко ма засърбя. This is the time to love. This is the time for sex. This is the time for all of you to rock the discotheque. This is the time to rock. This is the time to rock. This is the time for everyone to dance and never stop. Never stop. Rock the body. This is the time to party. This is the time for all of you to move your body. This is the time to rock. Come on, rock. Mamá, ¿qué estás haciendo? Mi celular, deja mi celular. Mi celular. Бегай го. Браво. Ани го. Луди хора, какво става тук? Той се е дошъл там, тогава му прави всичко. Ето го чисти, бе. Аз толкова бързо не мога да го чисти как цяло. Това е просто на бърз падър. Не е нещо особено, това е просто на бърз падър. И той трябва да се дошъл сега. Какво това правото? Какво беше това правото? Какво става тук? Какво става тук? Хубаво го изчисти. Браво. И той се е пристигнал вече. Леле, май. Това се нарича пудрене на работа. Какво е това на туалетната? Какво за бога това на туалетната страни? Какви сте екстри, бе? Тук няма такива екстри, там да има. Те са явно богати хора. И така ли са мия ръка? Е така са мия ръка. Хора, виж да знаете, че така са мият ръка. C'est beau et c'est fou. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien d'autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent, il est seul et il parle souvent. Il n'est pas fou.
fou. Il aime c'est tout, il la voit partout. Il attend debout, debout, une rose à la main. Non, non plus rien ne le retient. Dans sa love story, dans sa love story, dans sa love story, sa love story. Prends ma main, promets-moi que tout ira bien. Serre-moi fort, près de toi je rêve encore. Oui, oui je veux rester, mais je ne sais plus aimer, j'ai été trop bête. Je t'en prie arrête, arrête comme je regrette. Non, je ne voulais pas tout ça. Je serai riche et je t'offrirai tout mon or. Et si tu t'en fiches, je t'attendrai sur le port. Et si tu m'ignores, Il pousse. Tu Aștept cu. Страхотна кола, страхотна кола. Така, имаме снимка на таблото си на Амелия и може би сме големи фенове на Мистер Би. Мале, той тук ли си продава простотиите, бе? Аз па никога не бих си купил дюнер от тук. Или лаваш, или бургер. Ужас. О, така. Хора, пишете ми долу в коментарите дали искате да играем Мистер Ми. Имаш 3 нощи да спасиш момичето. Леле, ама той... той е живо. Ясно. Най-доброто място за хранене. Че вкусно. Много се кефя, защото най-сетне разбрах как да подкарам играта в Nox Player за компютър. Така, тук имаме катинар. Врата, катинар. Харам алейкум. Това ми се е случвало на мен, когато ходихме на морето, имаше също такова. И обаче ме не пръскало, защото ние бяхме най-отзад. Така че ще се видим след малко. И хора, надявам се клипът ви е харесал, абонирайте се на моят канал Gamer и благодаря ви, че гледахте. Чао, чао, до следващия път. Не забравяйте да е тук, да ме последвате, скоро ще качим видео и благодаря ви, че гледахте. Чао, чао, до следващия път.